Ти заслужаваш тази хвала, ти заслужаваш, Татко, наистина да те издигаме като Бог на боговете и цар на царете и лекар над лекарите. Господи, сега нуждаем се наистина от лекар, за да Боже, Ти, Татко, като лекар над лекарите, за да Боже Ти да определиш мястото, правилното място, с правилните хора, с правилните доктори, от Татко за нашия брат, където тази вечер ни направихме тази жертва. И жертвата да бъде угодна на Тебе, Исусе. Тази жертва да даде победа и ние отново да бъдем свидетели за Твоето велико име, Татко. Господи, аз Ти благодаря наистина тази вечер за тези, където определиха това време. Определиха, Боже, най-малкото своето и го дадоха, Боже. Защото, Боже, Ти каза, ако направите най-малко на човека, Вие не го правите на човека, но Вие го правите за мене. За това, Боже, ние Ти благодарим, Боже, за това прекрасно, чудно Слово, където дойде от небето към земята. Исусе, с мир и благодат приводи ни, Боже, в нашите домове. И цялата слава даваме на Тебе, Татко. Радостта да бъде пълна за нас. Вечна слава от сега и до века. И ние всички казваме Амин. Слава на Господа! Амин. Слава на Господа! Слава на Господа! Слава на веселите! Алелуя!